Айде бе. Сега ще пробваме трасето с пъмтрека. По-точно лайна. Айде да почваме. Менил. Шак барче. И... Но футер. После 360. И продължаваме нагоре. Като направим на 180 и оп, какво да направим? Тъбок. Тук скока ще се елеш. И оп, по 360. Щях да падна. Щях да падна наистина. Хора, как го направих? Той е големия скок, но просто е за буклука. Наистина.